А, така, да запиша. Да запиша малко видео по моята стратегия. И това как си минавам фъндът акаунтите. Как си минавам челенджите по-скоро. Една стратегия. Първо е малко предистория. Малко предистория. Имах стратегия на Funding Pip, сега да покажа. Имах една стратегия, нали, която като цяло ми стоеше в главата. Имах една стратегия, която ми стоеше в главата, с която трейдвах, с която, нали, правих някакви пейаути, минах акаунт даже. Това говорим за май, юни. Май 26 година, т.е. сега при няколко месеца. Май имах една стратегия, която ползвах да мина акаунт, която ми даваше хубав резултат като цяло. Ако не се бъркам, ето, това е бактеста с тази стратегия. Имам някъде и бактест в Notion с тази стратегия. Само че къде точно се намира, може би е това. Има шанс да е това. Да, точно това е. Октомври. Това е стратегията. Проблема е, че не е записана. В смисъл, има някакви писаници тук с тази стратегия. Нали, как съм пробвал да направя. Какво ми е било като таргет, какво ми е била идеята като цяло, нали? Идеята ми е, че всеки един daily candle има своите граници. Като затвори съответствено. Тоест, миналия daily candle, кендъла на предишния ден, има previous daily high и previous daily low за текущия ден. И цената в 90% от случаите се стреми да свипне този кендъл. Нали, да не обяснявам във въздуха. Имаме си един daily candle. Това е D1 чарт, смисъл daily чарт. Това отгоре ни е таймфрейма. Таймфрейма daily. Таймфрейма ни е D1 или 1D, не знам както ще го наречете. И съответно днескашния ден се отваря. И имаме Previous Daily High. Previous Daily High, Previous Daily Low. И цената съответно ежедневно се стреми да свипне една от тези граници. Нали, понякога се случва да не свипне нищо. Нали, понякога се случва да не свипне абсолютно нищо и да си остане в границите на предишния кендъл. Или понякога се случва съответно да направи свипи от двете страни. Но като цяло това няма значение. Идеята е, че в повечето случаи цената се стреми да свипне една от тези граници. В смисъл, когато не е свипнала една от тези граници, намира се вътре в границите на предишния Daily Candle и от тук се стреми да свипне или Previous Daily High или Previous Daily Low. Съответно, ние търсим, нали, аз търся в моята стратегия, търся някакви потвърждения за това, че ще се случи. Тоест, аз търся, например, Order Flow, към който да се включа. Тоест, съответно, ако имаме ето такъв order flow нагоре и нали, съответно тук е някакъв имбаланс, аз ще се стрима от този имбаланс да търся потвърждение, някакъв конфирм за това, че ние ще продължим движението си към Previous Daily High. И няма по никакъв начин да търся шорт в тази ситуация. Например, от тук да търся шорт до Previous Daily Low. Това за какво да го правя това нещо, при положение, че ние сме вече близо до Previous Daily High границите и имаме Order Flow, имаме възходящ Order Flow. Каква е причината, какъв е смисъл да търся в тази ситуация шорт? Няма никакъв смисъл. Имаме потвърждение за това, че ние вървим нагоре. Смисъл,
Order flow е много добро потвърждение. Особено когато има начало и край. Тоест, когато имаме точка А, например, тук ще е някакъв 4 часов имбаланс. 4 часов fair value gap. 4 часов. Е така. 4 часов. И от този 4 часов гап ние сме започнали възходящ 15 минутен или часов order flow. Няма значение. Започнали сме order flow нагоре. Съответно, това е моята точка А, откъдето е започнало цялото това движение и търся някъде точка Б. В случай няма защо да я търся при положение, че имам отворен Previous Daily High. Тоест, моята точка Б е Previous Daily High. Имаме А, начало на движението, имаме точка Б, края на движението, потенциалния край на движението. Никой не е казал, че 100% това ще е края. Може и въобще да не стигнем догоре. Имаме точка А, потенциалното начало на възходящото движение и точка Б, потенциалния край на възходящото движение. И аз търся някъде тук да отворя лонг по някакъв начин. И тук вече, това е вече моя контекст, моя bias за daily. Дневният bias ми е определен вече. Моя контекст, моя bias. Аз вече знам на къде искам да отварям трейда си. Мисля, в тази ситуация аз вече искам да търся лонг. И по никакъв начин няма търся шорт. Тоест, тук търся някакви потвърждения. Вече потвържденията какви са ми? В моята стратегия, моите потвърждения са liquidity sweep, часов liquidity sweep. Тоест, фрактал. Ето това нещо е фрактал. Ето такъв фрактал, такъв. Това са всичкото са часови фрактали, от които аз мога да търся съответно в тази ситуация лонг. Другото потвърждение за мен ще е fair value gap. Тоест плюс H1 fair value gap, в който аз ще търся по същия начин манипулация, liquidity sweep, ето тук вътре, само че вече на по-ниския таймфрейм, и за да продължа това движение. Като ситуацията днеска, която ще покажа малко по-късно. Тоест, във всички ситуации аз търся liquidity sweep. Но най-важното нещо, което ми трябва, е часов тригер. Тригер на часовия чарт. Тригер на часовия чарт, както казах, това ще е или fair value of, това ще е или H1 fractal high low, или ще е H1 fair value gap. И съответно в него liquidity sweep. LTF, liquidity sweep. Тоест и в двата случая имам liquidity sweep. В единия случай имам часов liquidity sweep, от който мога спокойно да продължа движението. В другия случай имам часов fair value gap, в който търся liquidity sweep на по-малкият таймфрейм, от който съответно пак да продължа движението. Както, например, в днескашната ситуация. Нали? Мисля, че нормално обясних стратегията, която използвам. Ето това е стратегията, която използвам в момента, която съм разписал. Нали, първо трябва да определим контекста. Контекста се определя супер лесно. Трябва да имаме Previous Daily High, Previous Daily Low и Order Flow към този Previous Daily Low или Previous Daily High. Това тук отдолу с H4 Order Flow е допълнение. Допълнението сега няма да го обсъждам. Ще обсъдя само моята теория, моята стратегия за Previous Daily High, Previous Daily Low. Определяме контекст, както показах по-рано. Ето тук имаме актуален таргет, който е първото. Нали, първото, което ми трябва е таргет. Да, ще го напиша, да не пречи. Първото, което търся е таргет. Таргет, т.е. Previous Daily High или Previous Daily Low. Без този таргет аз не мога да отворя трейд. Следващото нещо, което търся е Order Flow. H1 или M15 Order Flow. Order Flow на
часовия чарт или на 15-минутния чарт. Трето нещо, което търся е H1 тригър или key level, H1 key level. Key level, от който да продължа движението. И четвърто нещо, което търся е volume confirmation. Volume confirmation. Или displacement, не знам както искате го наречете, на M3, M3, M5, M5 volume confirmation. Това най-често са fair value gap, FVG или IFVG. Това са моите потвърждения. Стратегията е супер лесна за реализиране. Ползвам я на Форекс. Евро, фунт, на всичко. Това е нейното описание. Нали? И най-важното нещо, което е, че аз определям моя контекст и определям кога да ентерна на индекс долара, на DXY, на DXY. DXY, индекс долара, това е базата на всички Форекс двойки, които работят с долар. Евро-долар, фунт-долар, какви още са? Канадски долар към USD или наобратно беше. Цяло няма никакво значение. Идеята е, че в основата на всички тези валутни двойки имаме долар. А индекс долара е това, което движи цената на долара в тези валутни двойки. Тоест, съответно, в днескашния ден, какво съм търсил? Днескашния ден, айде да изтрим всичко. Днескашния ден аз гледах, че имам нисходящ. Първо, което имаме previous daily high, previous daily low, както виждаме. Имаме границите на миналия daily candle. Това вече е плюс. Тоест, аз вече виждам, че сме супер близко, но нали, до previous daily low. Съответно, отбелязвам го като моят таргет, който аз целя. Другото, което е, че имаме нали, 4 часов минус H4 имбаланс, от който нали, получаваме реакция и от който съответно ние започваме нашия нисходящ order flow. Нали, началото на нашия нисходящ order flow, т.е. точка А и точка Б. Имаме за момента, нали така? Имаме точка А, имаме точка Б. Имаме вече нисходящо движение. Започването на нашето нисходящо движение. Нали, ето, liquidity sweep, displacement, оставяме imbalance и съответно тук търсим liquidity sweep, за да продължим нашето движение. Следващото нещо, което имам. Нали, не забравяме. Имам 4 пункта. Първото е target. Previous daily high, previous daily low. Второто нещо е order flow. M15 H1 order flow. Третото нещо, което ми трябва е H1 key level. Key level. Стигаме до трети пункт. Нали, първите два пункта. Имаме таргет. Имаме таргет, имаме order flow. Третия пункт. Оставаме имбаланс. H4 имбаланс. Минус H1 имбаланс. Ето го нашия имбаланс. Съответно вече имаме всичко, за да отваряме нали, шорт и съответно лонг по евро-долара. Нали? Съответно вече имаме всичко, за да продължим това шорт движение. И четвъртото нещо, което ми трябва е volume confirmation или entry. Нали? Да. Плюс liquidity sweep. И четвърто нещо, което гледаме е entry или volume confirmation. Съответно, имаме часов имбаланс, значи търсим на low time frame
на LTF, т.е. случая M5, M5, търсим Liquidity Sweep. Както виждаме, тук имаме Liquidity Sweep. Едно Liquidity, второ Liquidity. Получаваме Liquidity Sweep. И съответно тук търсим някакъв вид Displacement. Съответно аз ползвам, в тази ситуация ползвах M3 и M5 IFVG. Inverted Imbalance BPR, не знам както ще го наричате, няма никакво значение. Първото entry, което гледах е тук. Не ми дадоха 3M IFVG. Както виждаме, не се затворихме под този имбаланс. Съответно получихме liquidity, един resweep и след това получаваме volume confirmation, на който ми трябваше. Ето го нашия 5-минутен имбаланс. Ето го нашия 5-минутен имбаланс, след затварянето, под който можем да ентернем. Тоест, ето от тук надолу. По този начин. В случая, да, индекс долара няма как да отворим трейд, затова аз ползвам евро-долар, за да си отварям сделките. Ситуацията е същата. Тук не определям абсолютно нищо, както показах, определих абсолютно всичко. Bias, там, order flow, key level, entry, абсолютно всичко определям на индекс долара, дори и таргета си определям на индекс долара. И всичко, което ми остава да направя е да ентерна на евро долара. Тоест, същото място, идваме тук, както виждаме, този кендъл съвпада, ето 4.40, този кендъл, ето това е нашия кендъл, ето тук, който ние търсим, ето както виждаме, 4.40, ето този кендъл, инвертира този 5-минутен имбаланс и от който искам да влезна, значи ето тук, си цъкам маркет, поставям стоп лоса отдолу и си поставям стейк профита горе. И съответно просто чакаме реализация. В този случай аз съм си затворил трейда след преминаването на границата на Франкфурт Лой. Т.е. след като свипнахме този лой, аз съм си затворил трейда. Т.е. което стана някъде ето тук. И в случая взех 1.9 Risk Reward. 1.9 Risk Reward. Ето го тук. Тук отворих трейда, тук го затворих. Ето ги всички работи. Цяло. Аз нямам какво повече да покажа в тази ситуация. Стратегията си обясних супер лесно, ясно, според мен. Отваря го на два акаунта. Естествено ще запиша някакво видео и за тази седмица, какви тредове може да се отвори. Ще си записвам пътя до 15k funded. Началото 15k funded, вече съм бил 20k funded. Ама това беше преди една година. В момента си изписах цялата стратегия, да нямам повече проблеми. Да нямам обърквации. Съответно, писах го тук долу, да. Купувам акаунт The Fivers и общо вече имам два двуфазни на обща стойност 15 000. На всеки трейд ще рискувам процент 25. Това според мен е възможно най-оптималната стойност. Защото 1% понякога не стига да си затвориш фъндата, смисъл не ти стига с моят риск рeward. С моят риск reward от 1,3 и 60% win rate. Понякога 1% риск не ми дава нужния профит, за да мога да си затварям фазите.
Затова реших, че ще търгувам около 1,25%, което за мен е най-оптимално. Не е много, не е като да е 2%, не е 3%, но и не е толкова малко, колкото 1%. Та планирам тези 15к двуфазни акаунти да ги мина за около месец и половина. Дали ще се получи за месец и половина, няма никакво значение. Цялата идея на този мой път към тези 15к funded е да следвам моята стратегия, която съм описал. Има естествено някакви неща, които не съм написал в тази Notion страница. Те са ми в главата, да. Те са ми в главата. Ще е хубаво да се напишат тук, нали, ако трябва някой друг да се учи по тази стратегия. Но и само с тази информация, може да се минават акаунти, да получавате профит. Само с тази информация, само с тази стратегия и информацията, която виждате тук, може да станете profitable trader. Просто ако си седнете на гъза, нали? Ако си седнете на гъза, отворите FX Replay, както съм направил аз, и нали да хвърлите едни 200 часа на бактест. Съответно, това са... Ето, за половин година това е профита. От 100 000 акаунт съм направил 29% на GER40 DAX индекса. Съм направил 30% от него и по евро-долара съм направил 43%. Това е за половин година с 1% риск. Тоест, това са по 35R. 35R за половин година, което е доста добре. Доста добре. Нали, да покажа само бактеста тук. Това е единия бактест. Мисъл 4R за януари, 4,5R за февруари, 10R за март, април. Да, има и такива месеци, където почти нищо не се изкарва. Нали, това е част от работата на трейдера. Да ги преживяват тия работи, защото, нали, както виждам между тия 2 месеца, март и май, където имам по 11R и за двата месеца, между тях имам месец април, в който съм изкарал 1,5 с толкова много сделки. Това е много тежко ментално. Просто ако се следва стратегията, се минават тия работи. Ето, май месец 10R, юни месец 10R, юли месец, както виждаме, той е малко тегъв. Но с сделката, която отворих днеска петък, това ще се получат към 3,1R, което пак ни изкарва месеца в 1,7. В 1,7R общо. Пак не е от най-добрите месеци, но както виждаме след лошия месец април, където изкарахме 1,6R, след това имаме 2 месеца подед, където изкарваме по 10R. Така че предполагам за следващия месец и половина, няма да имам такъв голям проблем да мина тези два двуфазни акаунта и да си получа 15k funded. И съответно да продължавам да се развивам. Приключвам с япането. Както казах, ще записвам моя път към тези 15k funded. И да, това е от мен за сега. Надявам се, че съм помогнал с нещо.